Помощ от общината не сме търсили. Той прекалено много се беше ангажирал, въобще не е правил никакви опити, въпреки че беше общински съветник и беше почтен гражданин на града. Никога не е поставял въпроса за къщата. Той смяташе, че това е негово лично задължение. Как се здобихте със своята стара сграда? Началото на моята бизнес кариера, ако мога така да го нареча, беше още 90-та година, когато започнах да се занимавам с търговия с химически продукти за текстил. Така рядка дейност, много малко позната. И в последствие, след като придобих вече и някакви резултати от тази дейност, започнах да размишлявам в посока как да развия по-нататък бизнес начинанията си. И тогава, един ден, ми се обади един известен старозагорец, Светослав Диамандиев, който се занимава с недвижими имоти и ми каза, че тази сграда, която ние се намираме близо до нея, сегашния хотел Уникато, собствениците имали намерение да я продават. Дойдохме, погледнахме сградата, да, парцела е прекрасен и решихме да организираме среща. Къщата е придобита от фамилията на мъжа ми през 1920 година. Строителството е извършено от една друга фамилия, които малко са я ползвали и след това е била като официална приемна на града. И общината я продава на търг, тогава я купува дядото на моя мъж и всъщност от тогава тя е тяхната фамилна къща. Какво преживяла вашата къща преди да се превърне в това, което е днес? На времето е била отчуждена за дом на архитекта. Впоследствие започват някакви съдебни саги по реституция, защото тогава настъпва демокрацията. И така или иначе сградата не е реализирана като дом на архитекта, но собствениците искат да им бъде възстановена. И докато продължават тези съдебни саги, къщата е буквално обрана. Всичко, каквото можеше да бъде откраднато от нея, е откраднато и най-неприятното, което беше направено, бяха изрязали гредите, които между първия и втория етаж, които на практика държат къщата като конструкция, защото вкаране гредите в стените дават стабилността на стените. И тогава, когато са изрязали гредите, вече беше разцепена цялата сграда буквално пред падане. И направихме най-тежкото възможно решение. Запазихме северната стена и тази западната стена, която е към улицата. Всичко останало го срутихме и я изградихме наново, като някъде дори пазя снимки. Имам над 150 снимки още с лентов апарат, защото тогава нямаше такива неща, на фасадата, при които точно са оразмерени орнаментите, за да може да я върнем в оригиналния и вид. После се появи идеята за хотел и трябваше да бъде по някакъв начин вписана старата сграда в новия обем, който, за да бъде все пак функционален, трябваше да бъде по-голям. И странната форма на тази сграда е по мое настояване, защото в дъното на двора има една черница, която е може би 70-80 годишна. И архитектите тогава ми казаха, ние ще загубим страшно много квадратура от това нещо, да запазим тази черница. И аз тогава им казах, да, но нямам 70 години пред себе си да чакам отново да порасне тази черница, защото тя е разкошна. И по тази причина сградата е в тази странна форма. Издирих една бригада, която беше към паметниците на културата тогава и от Смолян дойдоха тук и те възстановиха. Като в новия обем вече има само препратка от орнаментите на старата сграда. Тя се личи, че е значително по-съвременна. Това, което е разказвала свекърва ми, те са били интернирани в срок от 24 часа, всичко са оставили в къщата, което е било унищожено, като сервизи, като картини. Там в едното от помещението, което е било баня, като сауна, и вкарвали конети. И много от нещата бяха в окаяно състояние. Имаше един период, в който къщата беше безстопанствена. Тя претърпя много загуби.
Всъщност само във външното предверие е запазена мозайката долу на пода, която е автентична. Горе на тавана имаше стенописи, които са замазани вероятно. А към двора имаше един страхотен стъклен витраж. Представляваше една лоза с гроздови, с един дрозд кацнал. Също, вероятно, стъкло по стъкло. Това беше демонтирано и изнесено. Когато художниците започнаха да я стопанисват, тя имаше два входа. Отзад имаше една страхотна мраморна стълба, която свързваше къщата с двора, не от централния вход, а отзад. Те събореха, не знам по каква причина, и затвориха този вход отзад. А там долу е било проектирано за винарска изба. Има много интересна вентилационна система. За съжаление, те издигнаха, може би, повече от метър пода нагоре. Тя всъщност се загуби тая дълбочина, която имаше. Направиха ресторант долу. Това беше клуб на художника. И така, дали е редно да казвам, но веднъж мъжът ми каза, че иска да отидем в този клуб, нали, да видим какво се е случило. Той и към тая къща, въпреки че не е живял кой знае какво щастливо детство там, но беше много свързан. И като отидахме там, ни напуснаха, защото казаха, че нямаме клубни карти и не можем да влезем. Има ли трудност в опазването на старите къщи, за което не си даваме сметка? Конструктивна посока са най-тежките ограничения за тези сгради, защото те трябва да бъдат доказани по съвременния правилник, който е променен многократно в годините на земетръс. И конструктора, който трябва да си сложи подписа, че тази сграда ще издържи на еди какво си земетресение там от някой си степен по Рихтер, трябва действително да рискува, защото той няма как да обследва основите, няма как да обследва как е направено строителството на времето, за да гарантира с подписа си, че тази сграда нищо няма да й се случи и съответно няма да има пострадали при едно евентуално земетресение. Това е много такъв щекотлив казус и бих казал, че младите конструктори от по-новото поколение въобще не искат да се занимават с това нещо. От значение ли е със собствеността за бъдещето на старата къща? Какво показва опита ви с уникато? Наследниците на тази сграда се оказаха 21 човека, от които 17 не живееха в България. И събирането на тези хора на едно място отне почти година време, като някои от тях изпратиха пълномощни, за да може да се осъществи тази среща. И на тази среща се случи нещо интересно. Част от собствениците категорично отказаха да продават, а другата част от собствениците бяха готови да се разделят със собствеността си веднага. И след дълги уговорки, продължили няколко месеца, собствениците отново се събраха, вече в доста по-ограничен състав, също с пълномощни, при които в една сделка се разделиха най-напред, направиха делба на имота и тези, които искаха да запазят собствеността си, придобиха южната част на имота, който е сегашният двор. А тези, които искаха да продават, придобиха северната част на имота, заедно с къщата, която вие сте я виждали вътре на снимки. Тя беше в такова състояние тогава. В този период и тогава купих северната част на парцела, заедно с къщата. Естествено, да се направи нещо само на горната част беше така доста неумислено и аз се въздържах от по-нататъчни инициативи, с надеждата, че ще убедя останалата част от собствениците да ми продадат и долната част. Интересното за тази къща е, че е била собственост на една видна старозагорска архитектка Снежана Медникарова, която е бивш главен архитект на Стара Загора. Тя живееше в София. Аз направих буквално пътека до нейния апартамент, защото тази сага продължи 9 години. Не мога да кажа колко пъти съм ходил до тях, но нито един път не я видях. Тя говореше с мен при затворена врата на входа на апартамента, аз на стълбището, тя вътре. И разговорите бяха доста интересни, защото бяха ходили много хора при нея, които да й предлагат върху
този имот да построят кооперация и да я обезщетят с апартаменти. И тя, така ще я цитирам в времето, казваше, че млади човече, тук много хора са ми предлагали апартаменти. Ако вие смятате да ми предлагате апартаменти някъде, искам да ви кажа, че не ме интересуват апартаменти на никакво друго място, освен на мястото на бащината ми къща. С това приключи разговора. После минаха няколко години и очевидно двете и племенници я бяха така убедили да продадат останалата част от къщата, защото така или иначе нямат сили да се справят, а те най-вероятно са се и притеснявали, че ако леля им почине, ще се появят и нови наследници, с които ще стане още по-трудно продажбата. И така или иначе стигнахме в края на краищата до някакво становище. Дойдоха и 9 години по-късно успях да закупя и южната част на имота. Какво ви радва и обнадеждава, когато мислите за наследниците на своята стара сграда? За мен най-радостното е, че моите деца, това са 2 дъщери и техните мъже, приемат това не като задължение, а като нещо, на което са посветили. Нали. Това беше като идея фикс на моя мъж. Нали. Той беше казал, ако за материално имате нужда, всичко друго може да правите, само не продавайте къщата. Мисля, че се дължи на неговото, на нашето отношение към къщата. Те израснаха с това. По време, когато се правяха ремонтите, бяха така сравнително млади. Освен това, живеят в Стара Загора. Останаха тук с семействата си. Сега мисля, че надявам се, че те ще предадат на техните наследници. Това е като фетиш някакъв тая къща. Най-голямата награда за този огромен труд, който положихме тогава, е, че години по-късно въпросните собственици бяха дошли в Стара Загора, за да продадат някакви наследствени земи. И сделката им е естествено тук при нотариус и тогава дойдоха да видят къщата. И едната от собственичките, която всъщност ми създаваше най-много проблеми, едната от племенници, тя буквално се разплака и каза: не съм вярвала, че някой, извинявайте, гласа ми трепери, просто и аз се вълнувам. Не съм вярвала, че някой може да възстанови паметта на баща ми. Беше така награда за мен, за усилията, които съм положил. Уникато не е единствената стара къща, която сте възстановили. Разкажете за останалите. Втората сграда обаче, която беше промушена буквално в тези 9 години, се оказа форум, където отново дължа на същия този човек, Светослав Диамандиев. Той тогава ме се обади, защото му бях поръчал, че търся сграда, за да правя училище. Имах такива намерения, тъй като бях в някакъв период, в който така доста бях разочарован от образователната система. Имах син тогава на малки години. Продължавам да си го имам, но вече е голям. И в един момент реших, че може да бъде направено училище, което все пак да даде едно по-елитарно образование. И той ми се обади един ден и каза: появиха се едни собственици, много интелигентни хора, тази сграда, еди коя си, отидохме да я гледаме. Аз просто се хванах за главата. Била е реституирана в момента, в който са влезнали в дела, отново всичко беше буквално погром вътре. Ако някой ден отидете в форум, снимките по стените са точно от тогавашния вид. И харесах сградата, голяма, щеше да има много работа в нея, много инвестиция. Отидохме на сделка. Все още не бях виждал собствениците. И собствениците и до ден днешен казвам, че са най-интелигентните продавачи, които съм срещал в живота си. Единият се казваше Михаил, беше от Пловдив, не му помня името. Нещо Червенков ли беше, забравил съм. По-интересна обаче беше другата съсобственичка, която се казва Теменуга Лалева Гецова. Теменуга Лалева Гецова е съпруга на отдавна починалия български актьор Стефан Гецов. Всъщност най-старият акт, който съм виждал за тази сграда беше на самата продажба. Акта беше от 1896 година, ръкописен в голям формат, където двама съдружници разделяха имуществото на фирмата
и правеха две отделни дружества и единия получаваше сградата като девически пансион. И последствие тези интелигентни продавачи сключихме сделка, благодаря им и до ден днешен, ако са живи Господ да им дава дни още, да живеят. И реших да реализирам идеята си с училище. Там влезнахме в едно друго интересно приключение, защото ако в Уникато ситуацията нямаше какво да се пази конструктивно, трябваше да се изгражда наново. При Форум нещата не стояха по такъв начин. Заведох, доколкото си спомням, 7 човека архитекти и 4 конструктори, независимо да обследват и да кажат какво им е мнението. Всички казаха, че е по-добре тази сграда да се събори и действително ще бъде много по-евтино да се направи. Единственият човек, който каза, че съм луд, ако я съборя, беше архитекта Иван Иванов от архитектурно бюро Форум. Благодарявам за което и аз му казах, ти си човек. Да видим от тук нататък какво можем да направим. Проектът е негов. Сградата в момента, в който започнахме да събаряме мазилките и да я оголваме отвън като боя, понеже тя имаше може би 10 пласта боя, се появиха лозунги от социалистическо време, лозунги от преди 9 септември за призоваване към борба. Огромна грешка направих, че не ги заснех тогава. Огромна грешка наистина. Но съжалявам, толкова така съм си мислил и така съм го направил. И когато съборихме мазилките на човека, който преди малко споменах, Николай Делаков, неговия баща Ганчо Делаков, Бог да го прости, той вече не е между живите, беше учител по практика в строителния техникум. И той беше технически ръководител на обекта и всеки ден буквално водеше ученици от строителния техникум да видят как са направени в конструктивен план на сградата. Всички щурцове на прозорци са направени от релси, нарязани релси. Има ветроопорни връзки през цялата сграда. Зидовете са по 65 см дебели. Просто изключително здрава направията. И всички, които я гледаха тогава, казаха, че за разлика от Уникато, тази сграда е направена с много пари и действително си струва да бъде запазена. Трудното беше да се докаже сградата на земетръс. И там използвахме тогава една законодателна възможност, че намалянето на теглото на сградата, разбирайте на покрива, с всички керамиди и други неща, ако те се премахнат и се сложат метален покрив с метална конструкция, ще намали тежестта върху основите и това дава възможност сградата да бъде доказана на земетръс и на устойчивост. И ние използвахме тази възможност и така тя продължи да съществува като сграда. Там имаше огромни греди, никога не съм виждал през живота си повече 12-метрови греди, които са цели, единични на покрива. Архитектите казаха, че тези греди не може да са правени в България, не може да са от българска дървесина, от някъде са докарани, за да може да бъдат сложени. И така първоначално сградата се превърна в моя офисна сграда, като имаше и свободни помещения, които бях отдал под наем. Голямата дилема какво да се прави с мазето и с ниската постройка, която е вдясно. Там намерихме основи от фундаменти от стругове, защото тя е била стругарно. На времето, 60 някоя година е било стругарно. И отново за трети път ще спомена Николай Делаков. Той каза тогава, вика, тук ще стане чудесен ресторант. Така че идеята за този ресторант е негова. И в последствие започна работа вече по сградата. Там сбърках и с време, и с пари, защото си представях, че бързо ще се оправим за не много пари. Не искам да цитирам нито цифри, нито време, но така или иначе след 3 години борба, 1999 година отворихме Форум. Тогава все още не бях
взел втората част от имота в Уникато. Него го вземах след това. Форум вече работеше и понеже имах някаква и наблюдение какво се случва с тази бизнес сграда, тогава всъщност се дойде идеята за хотел да стане. И тогава започна работата по Уникато и живот и здраве 2003 година, на малко преди Коледа, отворихме и него. Последствие направих известното Музикато, като там пазя също снимки. Тя беше една стара къща, не особено голяма, но достроихме сградата от източна страна и вече цялата орнаментика, която беше на оригиналната сграда, я прехвърлихме върху сегашната. Кои са изчезналите сгради, за които си спомняте с умиление? Тази малка къща, която беше над операта отгоре, без никога да съм познавал нито собственици, не съм влизал в нея, но беше малка китна с страхотни орнаменти, с една грамадна смокиня, която беше сгушена в двора и беше много, някакси много мила ми беше, без да знам никаква история за нея. Не съм търсил нито контактите, имах си достатъчно други ангажименти тогава, но в един момент просто тя си отиде в небитието. Тук по Методи Кусев имаше една стара къща с една страхотна градина, с чемшири, направени като фигури, така като дете се я спомням, която сега мисля, че не съществува. Там тази къща, в която е това заведение Дръмс, на отсрещния тротуар имаше една сграда още по-красива от тази къща, която е била, мисля, че Юнион Банк. Беше съборена тогава, когато построиха азотно-торовия завод. Имаше много работници. Цялата тая редица от... Там бяха къщи, цялата редица от блокове, построени за нуждите на завода. Всъщност ликвидира много от къщите. Там, където е областната управа, но по протежение на Цар Шишман също имаше една много хубава... Веднага като се зави вдясно една много хубава къща от един лекар, забравила съм кой, която също... Защо изобщо да опазваме старите къщи? Без да съм живял в това време, имам носталгия към него и ми харесва да ги направя по този начин. Дори къщата в моята собствена, личната ми къща, която се намира зад музея, тя е строена 36-та година и е вече с съвсем различен облик, с една такава мазилка, обикновена отвън, която се постарахме с архитект Цитев да я състарим с 50 години и направихме и орнаменти, нали, всичко, за да може да изглежда като къща от онова време. Такова ми е желанието, да изглеждат по този начин, защото имат характер, имат дух, което на мен ми допада. За мен това е на първо място родовата памет, нали, рода, който е израснал там, особено тези, които са живяли в тези къщи, които са им родни къщи. И голямата дъщеря е родена в тази къща и е живяла там. И тя има друга връзка с къщата, отколкото малката, която въобще не е пребивавала в тази къща. Освен това, мисля, че е хубаво да се помисли за това. Аз съм родена в този град, обичам, хубаво е да се помисли и за града. Нали, че това е богатство не само за собствениците, а и за града. Имат ли старите сгради туристически потенциал? В интерес на истината има много какво да се научи от хората, които правят туризъм по света. Въпросът е в един момент първо да се намери някой, който да покаже някакви добре работещи идеи, взаимствани от някъде другаде и оттам нататък хората, които имат ангажимента да обезпечат едно такова мероприятие със средства, проекти, да бъдат визионери, да бъдат достатъчно ангажирани, да погледнат по-напред за ползите, които може да реализира подобна идея.
Като правило, тези последните неща, които ги казах, трудно вървят ръка за ръка. Рядко се случва и връщам се на старата приказка, че Господ на бодлива крава рога не давал. Така че